хора, аз съм Гладиатор БГ и днес ще играем втори епизод на Dream League. Нека да започнем матчи. Да. Просто почваме. И аз съм тук. Да, може да дойдете също в моя канал. Може да дойдете в моя канал, защото аз почнах клипа по-рано и малко си правите много. Той вече почна, а сега почва. Там махам тук. Беше минал епизод контузен и пак не го съпнаха. Ей, човек, прошка сме. Да. Мина ще изпълнява. Ей, брат. Монреал, човече! Монреал! Ай, няма ли фаула тук? Или моя си падна? Явно като кюфте. Помниш ли Бог? Много гадно. Полите човек. И дай господа, ето го. Доспа! Айде, Мина, давай атак. Пак ли ми е взе, бе? О, ес, взехме и пак ми е взе. И шутката! Какво право, е? Браво, че му е взе. Давай, Мина, атак. Давай. То не оцели вратата! Аз дадох пари да се възстанови и да почне да играе. То не оцели вратата! Мина, давай. Взимаш топката. Мина! Ес, 1-0! В 19-та минута Мина прави резултата 1-0. Красив гол. Браво, момчета. На Dream League има някакъв коментатор, дет само коментира. Аз човек съм справил звука. Ес, 2-0! Браво, е! Браво, е, Мина! Господа, я си какво изпуснах. Мина с номера като не иска. Както винаги Гладиатора БГ вика, че е кара гола. Съм тъжен, че не ме Ето, виж. Да, 2-0 за него, браво. Буфин. Кой го? Давай, Мина. Той вратар излезе и изчисти. Каква засада, бе? Айде, Мина, давай. Ти луд ли си, бе? То Мина ми го... Айде, давай. Фаня да Мина. Айде, корнер имаме. Първи корнер за матч. О, невероятен гол от корнер. Рашфорд. Невероятен гол. Чакай да го видите. Ето, вижте. Килайте го, бе. Невероятен гол. Yes! Грито. С глава Рашфорд. Теб няма вкарвали ли си гол? Да, разбира се. Пари Сен-Жермен. Вкарвали гол? Аз съм играл срещу тях. Миналата година на 2016-та беше майче. Победих това Манчестър Юнайтед с Дуспи. Много трудно, човек. Пак ли, бе? Пак засада, човек. Отново корнер. Пак с глава. Този път беше неточно. Нищо. Да, и с Гладиатора БГ мислим да правим много епизодчета на много игри. Да. Ние двама. Мина. Айде, подава на Рашфорд. И може понякога да... Айде, давай. Това вратар. И един друг приятел, който е Лидо Гейминг в БГ. Вие трябва да го Пак познавате. засада, човек! Айде, давай. С глава. Той изчисти, брат. Майко, пак от корнер щех да вкарам с глава. Ама оня... Фрикик. Ти не мога да изпълняваш. Знам. Първо, брат. Къде? Тук? Да. Леко, аз само да напиша. Да, ще бия. Къде против? Айде, второто по време. Монреал е бил, но не можа. Давай, Мина. Мисля, че този матч... Това Мина ли е? Явно да. Ако не ми кара сега, много късен. Рашфорд. Този матч е полза. Невероятно. Матч е спечелен. Рашфорд, ти сега трябваше да пропуснеш ли? Матч е спечелен. Монреал беше... Монреал... Как да го наречем? Той Монреал ми е капитан. Добро утро.
Да, аз нали го избрах. Yes, бе, Рашфорд. 4-0. И аз на кое място съм? На Невероятен седмо гол. място. На седмо място съм за сега. В 58 минута. Стил, 4-0. скивайте го този маняк, бе. 4-0. Моя любим екип. Аз си направих нов екип. То де сега игра. Черно и синьо. Значи, Айде. Мина! Отдалече. малко ще направя. Те ще я вкара. Давай, Бушин. Невероятен гол! Невероятен гол! На Бушин. Чай. С центриране на Рашфорд. И Седмицата прави резултатът 5-0. седмица на седмица, аз тук сме 0-0. Не Роналдо, не говоря за Роналдо. За един друг от моя отбор. Дето е слаб. 63 овералда. Ти ако имаше Роналдо... Не, 57 овералда. Кенеди с глава. Значи, пичове, предлагайте да ли снимаме с Гладиатора БГ на Майнкрафт, защото Майнкрафт на повечето няма да се харесва, убеден съм. Но, защото тя вече е много стара. Първият ми клип беше с The Pro. Но аз тогава си казах Майнкрафт БГ и Заха! Yes! 6-0! Заха 6-0! Бушин с втори гол за мача. Невероятен гол! 6-0 за мен. 82 минута. Заха направи гола на века. Къде ходиш? Айде, Бушин, давай. Ой, добър! Явно така ще си завършим 6-0. Коя минута? 86. Човек, ти ако вкараш... Ма ще вкарам правя атака вече с Мина. Айде, сам си. Само не ми кажа. Не вкара. Той спаси. Човек, на мен ми се строи този панат и... Айде, фул тайм. Победих го. Невероятни голове. Почвам втория мач, дами и господа. То не е толкова силен. Така, с синия екип съм аз. Аз винаги съм с бяло-черно и ги. Днес е бяло, а черно. И това дали ще бъде гол! Мой гол е. Те дали ще ме карат? Не, мати карат. Бърза си. Къде изкара? Постана, бе. Монреал е долу! Монреал е долу! То е халф тайм. И това беше края на първото. Някой ми звъни. What? Нищо. Почвам да играя. Изключих му Рашфорд. Значи хората се е много изморил, затова не се запомена. Мина! Давай. Кен, защо не е играл, не знам. Не, как? Човек спаси удари с ръката и човек удари градата. Щеше гол да има. Как фрикира взех му топката. Не съм... как така, той се преструва. Все се преструват тия. Нали? Направих плисмени. Мина, давай. Ти не можеш повече. Мина, давай. Връзвай ги. Те играчи така са ми изморени. Как ще ми я вземеш, бе? Заха, бягай да напред, бе. Или Монреал, един от двамата Давай, напред. Рашфорд. Как ми е взе това? Как ми е взе? Много мразя, като видя вратаря. Значи ми да Мина, давай. Давай на Рашфорд. Пак ми е взе. Та защита... Заха, фащия. То са метна. Та Дори го защита... на сухо. Браво! Мина, от тук! Спаси, бе. Малко ще направя... Малко ще... Това... Защо го бих така, бе? Трябваше да пасна. Невероятен гол от корнер! Yes! Невероятен гол. 1-0 за мен в 25-та минута. Не мога да разбера
Та Кент, ти Кент, Рашфорд. Кент взимай моя, бе. Той е некадърник, това, бе. Гледай то как ме лъже, бе. Някой има ли напред? Монреал е напред. Рашфорд. Мина, давай. Мина! 2-0! Yes! Кой съм вратата, бе? Ау! Невероятен гол на Мина. Как ги карат тия голове, бе? Не мога. Зака. Каква красота! Сега, ако ми беше изпуснал, че 36-та Зака е- минута. Мина прави резултата 2-0. А, човек! Невероятен Мина. Рашфорд, айде, давай, сам си. Много бърз е Рашфорд. Изстрел и това е спасяване на вратаря. Дай ми жут картон, точно така, дай ми жут. Дай ми жут картон, точно така. Точно така. Пацане. Айде, корнер. Той са жълтия картон. Аз мога Много бързи халфовете или защитниците. Не, трябва да пускам. Мина, давай. Не трябва. Мина! Айде, 2-0. Това е 3-0, извинете. В 45-та минута И я си изкарах я. Мина прави резултат Аз жълт картон. 3-0. И това беше края на матча, драги дами и господа. И Халф тайма. матча 1-1. И пише това мисля да е всичко от мен, надявам се, да ви харесва. Така може да ставите един лайк и да се абонирате, също може да идете в канала на Горе. Там също може да ставите един лайк на неговия клип и да се абонирате за него, ако още не сте. Това беше всичко от мен. Чао. Вече свърши. Аз продължавам само да си свърша матчи. Ей, гледа! Как ще пропусна така, бе? Не. Брат, ако беше видял, какво изпуснах. В момента аз наблюдавам. Ау, чувак! В момента аз наблюдавам матча на Гладиатора БГ, защото ми интересува толкова много голове. Айде, Рашфорд, давай. Как така ще пропуснеш, бе? Нищо. Поне се опита. Стилите го пропусна. Това аз, нали? Аз така съм в какво? Гличета даже. Едно само. То е трудно, бе, брат. Знам. Не излизи вратар, бе. Как му излизи и ми чисти по най-зверския начин? Аз майка имах What? някакъв. За какво ми спра на пауза? Пак ми звънат, бе. Извинете, дами и господа, отново ми звънат. Кой е то? Георги, Фридо Гейминг БГ ми звъни. Аз Гошо няма си. да му отговоря, защото правя клип. Някой друг ден ще ми отговори. Защото не мога сега. Не мога. Играя матч. И снимам клип. Да. Мина, давай. Давай, взе топката. Мина! Айде, 4-0. С хет-трик на Мина в 60 и някоята минута. И кой вкара друг гол? Чакай да видя сега. Може Мина и Хендрие, не помня. Не видях хубаво. Като е някакъв отбар. Рашфорд, дай. Моля те. Давай. Човек мога купа Сергио Роберто. Човек отключил ми се Сергио Роберто. Да, ама не мога го купиш, защото нямаш толкова пари. Ма ще дам 200 лева. Да про е много зле с парите, както и аз. Ама той е по-богат от мен, защото аз имам 30 стотинки, той 221 стотинки. 221. Лева да айде. 21, бе. Как ще пропуснеш? Я видам. Беше сам, как ще пропуснеш така? Много гадно е пропусна. 77 минута е сега. Човек, Озил, Меси, Коке. Моля, човек, Меси, ако го взема някой ден, много ще е. Мина. Щех да кажа Меси. Откога имаш? Нема, бе. Обърках се, щех да го кажа. А теб при първо говоря нещо на... Нема ли я свършваш, бе? Как ще го учиш то клип? До 15 минути.
И така свърши мача. Нека абонирайте се за мен, дайте лайк и